Здравейте, това е втората част, защото съм се програмирал да запишем 10 минути. Но това ще написате нула. Това ще подиграя с мен. Очевидно, ако не ви стане, което се случва за първи път при мен, вземете изчерпак същата работа. Чакайте, май сети защо не стана. Това не е за моята версия на Minecraft. И пак трябва да видите, видяхте как се прави. Това е. Трябва да пише за вашата версия на Minecraft, която вие играете и така ще се получи. Това беше всичко от мен, да ви хареса. Ще напиша на първата част как да си сложите project за Minecraft 1 и после ще кача и 2 демек е това. Това беше всичко от мен. Харесвайте, дано да ви харесвате. Аз съм Борнгот. Ще качвам още клипчета и